Здравейте, казвам се Денис, днеска ще ви покажа няколко невероятни трика. Следващия невероятен трик, гледайте. Извади се на карта. Кажи на камерата. Вари обратно в тесето. Виждате, че не съм гледал карта, нали? И ето, почваме разбъркването. Гледайте. Коя карта, бе? Гледай сега, избери се на карта. Покажи на камерата. И така, вижте сега. Вижте, че не е само нито наобратно, а връщам някъде обратно в тестието, нали, по средата. Виждате ли? Гледайте сега, вместо да направя някакъв трик, ще дам картите в ръцете на Таня. Ето. Служи се и другата ръка отгоре. Виж кое има по средата на тестието.